иска да знае къде отива, трябва да знае откъде е тръгнал, за да знае на къде да върви. Тоест, всичко в живота е история. Така, национална конференция по остеопороза и остеоартроза беше проведена през ноември 2008 година. Цялото дружество, идеята за дружеството е на професор Рашков. Той тогава беше председател на дружеството по ревматология. И винаги казвам, че в България се роят винаги има два синода, две власти, навсякъде две, всеки дърпа, в крайна сметка да раздели властта и да я намали силата. А ние направихме две дружества, за да увеличим територията. Така че двете дружества работят ръка за ръка, идея, ние сме дъщерно дружество на дружеството по по ревматология и целта е да обхванем по-голяма територия с болести, които се занимава ревматологията. Много важен момент при всяка една конференция е предварително зададената програма, която трасира и селектира проблемите в дадената област. Или поне набелязва неща, които трябва да бъдат решени на момента. Защото всичко е лишено от смисъл, ако няма практическа реализация в нашата конкретна практика и работа с конференция, което в хотел Рейнгум, тук в Банско, основните теми, организационни и лечебни проблеми през погледа на болните, ултрасонография, ревматология без граници, където нашите гости ще представят своите доклади, защото за духа и за науката няма граници. И това е начин, както и утре ще го спомена, да превърнем Балканите от буре с барут в градината информация от болния. Съществен момент за правилното лечение, това е обратната връзка. И сега в консенсуса за лечение на ревматоиден артрит с биологични средства казват, лечението е споделено решение между лекаря и пациента. Без тези 5 минути да обясним на пациента, ние не сме си свършили работа. Но трябва да има и 5 минути на пациента, в които той да ни каже какви проблеми има. Не да ми слушаме оплакването, за какво дойде за лекарство, пишем рецептата. На третата конференция, както показах, тогава зададахме 3 въпроса. Те бяха какво искам още от здравната система, какво искам още от лекуващия си ревматолог, какво не съм споделил с лекуващия си ревматолог. Защото в частен разговор бяха споделили пациентите, че правят от биологично лечение урогенитални инфекции. И казвам, защо ни казвате? Те казват, защото предпочитам да се лекувам инфекцията и да се чувствам човек от биологичното, отколкото да го спрат. Другата страна. Така че тази информация е много важна за нас. Тази година на тази конференция им зададах същите 3 въпроса, но в паралел. Какво са поискали преди 3 години, преди 4 години и какво е сега? Има ли развитие и нещата как са? Чух малко песимистични изказвания, но това сега е думата на пациента. И така, кой е първи? Какво искам още да кажа? Възможности за записване на часове за преглед, повече време за прегледи и консултации, бърза и точна диагностика и лекарят да бъде искрен с пациента и да го информира за всички възможности за лечение и новости изобщо в лечението. Тази година отново помолихме хората, които са членове на социалните, на групите социалните мрежи на организацията, да дадат отговор какво искат от лекуващия си ревматолог. Нас 15 лише говориха, сега това дали е малко или много, за мен е малко, но все пак са хора с различни диагнози. Лупус, ревматоиден артрит, болест на Бехтерев, склеродермия, имаше дори и родители на деца с хора, на деца с ревматоиден артрит. И със съответно хора от различни градове в страната. Така, как сме ги разделили желанията ни към лекуващите ни ревматолози? На първо място сме сложили спазването на часовете за прегледи, уважение към личното време на пациентите, тъй като ние всички работим, имаме личен живот и така нататък. И това, което искаме от лекарите, е те наистина да спазват часовете, да не чакаме по 2-3 часа пред кабинета, което се е случвало. И съответно да можем и ние да си гледаме личните задължения. Достатъчно време за преглед, какво имаме предвид от това? Пациента да се тръгне с чувството, че е получил отговор на всичките си въпроси. Няма нищо. Ние сме крайно недоволни от телокомисиите. Но ревматолозите, за съжаление, не могат да ни помогнат кой знае колко в това отношение.
Това е една така болна тема за информационните материали и понеже лекарите не ни предоставят, ние като пациентски организации сме си решили въпроса по няколко начина. Сътрудничим си с, например, с Кредо, тяхната платформа, имаме страница. Там има много материали, които всеки един може да прочете.